Покаянието, според учителя Петър Дънов, не е просто израз на съжаление за миналото, а дълбок вътрешен процес на пречистване и обновление на духа. Истинското покаяние се ражда от любовта към Бога и ближния, защото само чрез любов душата може да се освободи от тежестта на своите грешки и да се издигне към светлината. Учителят казва, че покаянието е врата към светлината. Отваряйки я, човек допуска божественото в себе си и се изпълва с състрадание и милосърдие. Състраданието е плод на осъзнатото сърце, което разбира болката на другия и желае да помага безкористно. Когато човек се покайва с искрено сърце, той привлича силата на доброто и се превръща в извор на положителни енергии, които озаряват душата и ума. Преобразяването на духа настъпва чрез постоянна работа върху себе си, чрез прошка, милосърдие и стремеж към добродетел. Само така човек може да изпита дълбок вътрешен мир, радост и хармония с космоса. Покаянието не е слабост, а смелост. Да признаеш грешките си, да простиш и да се издигнеш духовно, да се слееш с божествената мъдрост и светлина. В този процес човек усеща божественото присъствие и се свързва с пълнотата на сърцето, с красотата и изяществото на живота, което носи истинска свобода и обновление на душата.